Здравейте хора, аз съм Андърбос и днес ще ви покажа някои работи, които съм строил тук на Креатив, които съм прекопирал и мисля, че ще ми стане поне добре на на боя от бетала, така че да започнем. Ето го и първото, Diamond Sword. Ето го тук, ето го и тук. Държал съм направо с черно, не с лапис, защото тук е лапис. И трябва поне синя бомба да сложа. Ще сложа на всичко, защото всичко съм сложил. На всяко ще съм сложил лапис навсякъде и ми прилича вече на нищо. Как се сложи? Ето го. Да спра да се го прекопира или да се го прекопира, да се отпробва самичък. Вероятно за мен това е най-доброто, което съм правил. Я да дръжките колко е. 0,2. Да. Обаче тук е трябвало да сложиш по-тъмно дърво. Сега ще сложиш по-тъмно дърво. Опа! Така. Това е първото. Мисля, че ще става. И сега да видим другите. Така, следващото. Лопатка. Пак съм го правил в опис. Опа! Ще го променя на неволно се повече се получа. Хора, само да ви кажа, направил съм всичките такива меч, лопата, брадва и кирка с лапис първото. Второто мислех си, че кирката е най-трудното, аз го казвам най-лесно. И това е второто, ето го. Второто, лопатка. И да продължаваме. Следващото, брадвичка. Ето и брадвата, но не мисля, че е станало много, защото трябва да се гледа от другата страна. Опа! Трябва да се гледа от другата страна, защото така се гледа право всички да се гледат от другата страна. Значи ще получат на някакви изработи. Просто кратко казано направил съм ги всичките си така с лапис блокове вместо с това и да приличат на нищо. За другото ще се върна. Ето го и другото, кирката, тя е най-лесната и за брадвата беше най-трудно. Виж какво е станало от брадвата, когато се мъчех 5 часа. Исках да го оправям, но се викам да го оправям, то те две стои ще се види като изръччина вече. Да го оправям. Ето ги. И ето ги четирите.
мечът, лопатата, ето и няма да снимам, иритисвам, лопатата, брадвата и накрая кирката. И значи това ще бъде за днес, хора, по някой друг път ще направим там броните и пак ще пусна и пак ще направя друг клип. Я се е харесал, дайте лайк, като палец нагоре, сабскрипнете се, т.е. абонирайте се и да ви е харесал наистина. И до скоро!